Oui, je te compte. Για να πατίνα βάζω το λάτα στην Απρίλ, σιγά. Νόκτητε. Άκρη λάτα. Ναι, βέβαια, είμαστε ο φόρμουλο, ο μπάτσο, σαν το κρύο, έτσι, πλάστηκε το τούκρο του, ε. Του κάκεται κάτι άλλο τούκρο, σαν. Τα ράβοτα, δεν στάω μπαρζό. Веру ли одеа Марков дојде од некаде котела на јаден и вика че на Клинтон си дал орел, веру ли? Е, па верно. Браво. Да дадат собрание тука го парламента, от името парламента, като идва тука Клинтон, парламента подари един мой орел. Черен е тука и имам го от това. Алманах. Алманах това, да. Това е Юрий Вален, оператор. Ама ти гледали му това, къде ни снима у храмо? Да, бе, гледах. Филма гледали го? И поведах го, не ме го показах. И това се върти в интернет. Хубаво, браво. Христо Стоянов, познавате ли го е този писател? Който... Скандален писател. Такъв, дето... Тайният живот на една